Здравейте! Днес ще ви покажа две много бързи декорации за Свети Валентин, който наближава. Подготвила съм си две нокъчета, едното в сило, другото в розово. Започваме с розовото. Сега се запълваме с сивичко така. Тук ще сложа дръпчетка. Не се стремете да е равно. Така. Правим си две линии пак с сивото отстрани и изпичаме в лампата. След това една такава рошава четка си я потапям в черен гел лак или черна гел боичка и почвам да си потупвам лекичко. Хоп, хоп, хоп. Това е, ако в момента не ви се намира, примерно можете да го направите и с топ с пътпадъчи ефект. Ето така. И в лампата за 30 секунди. Така изпекахме, вземаме си един точкатор и правим тук две точици, които след малко ще свържем. Тук две точици, вече всеки където си прецени. Това е с черна гел боичка в момента, което го правя. Добре, за мен черните са достатъчни. Вземам тънка четка и сливам точиците. Не се стремете да са еднакви сърчицата. Сега слагаме бели точици, правим си бели сърчица по същия начин и това дизайнче е готово. Слагаме топи сме готови. Слагаме и бели точици в интерес на истината, малко за разкош. Сега продължаваме с следващото дизайнче. Вземаме розовата основа от предния нокът, си правим едно сърчице. Може да е леко в страни, аз така лично ще си го направя леко на страни. Изравняваме гел лака и изпичаме за 30 секунди. Малко по-тумбесто го направете, защото все пак ще бъде балонче това нещо. Така, тук ще се спуснем. Можете да си направите панделка.
Така и в лампата за 30 секунди. Така сега се вземаме от малко по-ярко розово, смесваме с топ и си правим малко светосенки. С потупващи движения. И в лампата за 30 секунди. С червен гел лак правим няколко детайла и сме готови. Издърпваме тънки линийки. И сега с малко черен гел лак и топ смесен правим малко светосенки. Ето тук. Ето тук. И с потупващи движения. Бяла линейка вътре в сърчицето до розовата. Бели точици около сърчицето. И сме готови. Слагаме топ, изпичаме и сме готови. Ето това са двете моделчета, които успяхме с вас да направим. Виждате колко бързо и лесно стават и са много ефектни. Ако и на вас видеото ви е било полезно, може да дадете един лайк и за още видеа може да се абонирате за канала ми по-долу.